Скъпи колеги, в навечерието на най-светлия български празник и Философски факултет чества своя празничен ден. Това е празник на общност с традиции на 135 години. Общност, която успява да поддържа високото качество на образование и научно-изследователска дейност. Общност, която привлича най-добрите студенти. Нашите специалности са винаги на първите места в рейтинговата система. Днес Философски факултет е институция. Институция, която работи безупречно, която работи като добре смазана машина. Този успех дължим на усилията на всеки един от вас, усилията на преподавателите, на мотивацията и успехите на студентите, на организацията, на администрацията, на представителите на алумния клуб на факултета и на отделните специалности. Тези представители имат все по-високи постижения. Нека тази успешна тенденция да продължи в същата посока. Все по-нагоре с общите усилия на всички. Да си пожелаем да продължаваме да вдъхновяваме и успяваме. Честит празник, колеги!